Здравейте, това е трета част на предаването Документите. Аз съм авторът и водещ Антон Тодоров. Може да ни слушате и по радио Европа, новините сега на 105.6. Днес темата е Корнелия Нинова превърна БСП в РМД. Нинова и руския фактор. Макар че флиртува непрекъснато с американците, а и те явно с нея, тя не пропуска сигис-тугис, както би казал Байганю, да пофлиртува и с руснаците. Вероятно го прави напълно безкорисно, вие да не си помислите нещо. Макар че кой знае, като знаете историята и в Техноимпекс, и в Фронтиер, и на други места, където е минала папер, както казваше баба ми, не е останал. Трева не никне след нея и тази ще й дигнем паметник един ден, за това, че успя да свърши онова, което ние, явните селесари, не успяхме да свършим спрямо не българската ком или соцпартия в момента в България. Апропо, сещам се, че 99-та година, когато Путин стана премиер и отива на едно честване в ФСБ, Федерална служба безопасности, т.е. наследника на КГБ, на вътрешното контраразузнаването, и започва речта, има я в YouTube, може да я видите. Другарки и другари, нашата група, която е на прикритие в изпълнителната власт, за сега се справя много добре. Та, ако мога да взема от тези думи на Путин, бих казал, че нашата група на прикритие, която овладя върха на БСП, за сега се справя много добре и няма никаква нужда от това да ги пипаме. Дръжте другарката Корнела там и тя ще свърши всичко това, което хиляди и десетки хиляди селесари и други десни не успяхме да свършим. Най-големият успех на Нинова, безспорно, е днешния президент Румен Радев. Дайте, колеги, седма снимка, за да ги видим. Някой може да са им забравили фейсовете. Е така да ги припомним заедно под... И тук вижте под какъв портрет. То просто е коштунствено. Тие двамата под портрета на Ботев. Не е редно, ама така се е паднала снимката. Така. Как от нищото се появи този човек в българската политика, който нарича страната си, която му плаща близо 10 бона заплата, осигурява го от всякъде, осигурява и неговата муза, Десислава Радева, нарича държавата си блато. Прощавайте, но аз не мога да разбира, тук трябваше да има много сериозна обществена и политическа опозиция, меко казано, срещу този човек за тези му думи. Как се стигна до избора на Радев? Нямаме никакво съмнение, че Румен Радев е заченат като руски проект. Ама абсолютно никакво. Дайте осма снимка, за да видите една публикация в Wall Street Journal, че Решетников е предал всъщност на БСП и на Нинова стратегия, с която да спечелят изборите. Дайте сега и девета снимка. В тая публикация на Wall Street Journal се казва, че е предаден един 30-страничен документ, в който много ясно е описана стратегията за победа. Това става дума лятото на 2016 година. Тези, които сме изследвали тези ден по ден, час по час буквално, забелязахме тогава как Румен Радев буквално като противопехотна мина изхвърча, подскокна нагоре, веднага подаде искане да напусне армията, беше веднага, така да се каже, оформен документално, не направи никакви проблеми, за разлика от него, който преди няколко седмици и месец и нещо правеше проблеми с тогавашния главен секретар, сега вътрешен министър. За какво става дума? Дайте 17.1, 17.3 да видим за първи път в национален ефир така знаменитото изследване, което е поръчено от Руския институт за стратегически изследвания на генерал Леонид Решетников от юли 2016 политически нагласи на българското общество. Това е част от него. И след това другата снимка, третата. Така, задръжте сега тук. Вижте какво пише на предпоследния ред. Не съществува обаче нито една социално-демографска категория, при която песимистите да не са преобладаващи.
Поразсъждавайте върху това изречение. Какво имаме? Изследване, което е поръчено от Стратегическия институт на генерал-лейтенант, бившия вече в пенсия, Леонид Решетников. То е много подробно. Ако прочетете цялото, ще видите, че в него на поднататъчните страници буквално е описан, само където не е написано, че Румен Радев трябва да бъде кандидата на БСП. Описан е времево, говоря като години, описан е като профил, описан е като какъв трябва да бъде неговия бекграунд, професионален път, кариера. Всичко написано е, само пак казвам, където не е написано Румен Радев. Спомнете си, че той буквално изкочи от нищото. Корнелия Нинова му се обажда и му казва, искаш ли да станеш президент. Успява да го наложи, тогава Майамито, Майя Манолова, трябваше да бъде кандидат и беше спечелила повечето номинации. Корнелия, на базата на това, че управлява БСП като РМД, успя да елиминира Майя Манолова и наложи Радев. И трябва да им се признае на руснаците, че този път направиха това, което в България никой не можа да направи. ГЕРБ претърпя първата си загуба следствие на разгърнат стратегически проект, който се наричаше Румен Радев, проект на Москва, проект на генерал Решетников. Дайте сега и 10-та снимка, за да видим вече Румен Радев като президент, как се среща с оперативници, така да ги кажем, служители, не оперативни, служители от Руския институт за стратегически изследвания на Решетников. Сигурно им благодари, вероятно е звъннал и на самия Решетников, за да му благодари за това. Тук, без ни най-малка скромност, ще кажа, че късното лято, ето го тук и някакъв с фамилия Вългин има в дясно, изобщо окупацията на България от просъветски орки е отвратителна, нетърпима и най-лошото, че не може да намери никакъв ступор, никакво спиране от онова, което наричаме българска публична власт. Тези хора се разиграват коня, както си го искат, си искат в България, и това нещо сякаш не прави впечатление на никого. Някой ден ще покажа документи, за да видите как пипат македонските контраразузнавателни служби. Не, че нашите не пипат, но няма да влизам в детайлизация, за да не ме обвинят в нарушаване на закона, и без друго имам някакви съмнения, че ми се готвят подобни неща от един бивш шеф на вътрешна комисия, ямбулски кадър, и ще спра до тук. Румен Радев печели изборите. Реална възможност БСП да дойде на власт. Единственият случай, в който нито една партия, която е спечелила президентските избори, след това не е дошла на власт в следващите избори. Парламентарният, това, което се случи миналата година, февруари-март, т.е. СДС, 96-та година печели изборите, няколко месеца по-късно идва на власт. БСП печели 2001 година, ноември, изборите, и скоро след това дойде, макар и през задния вход, както подчертах, в правителството на НДСВ и на ДПС, но те си имаха вице, както казах, министър, имаха заместник министър Меглена Плукчиева, която сега е посланник в Швейцария и ще замине за Черна гора. Така че Корнелия, пак казвам, е единствения, който не успя да се възкачи на вълната, която руският проект Румен Радев доведе. За него гласуваха над 2 милиона българи, което в някаква степен е доста лош атестат за способността ни да реагираме, когато видим с червено враг пред портата. Ние не реагираме по нормалния начин, разтваряме портата пред североизточния враг, но за съжаление си носим и последиците за това нещо. Искам сега да зачекнах темата за Решетников и как беше обявена. Късното лято на 2016 година в друга телевизия за пръв път казах, че Решетников е имал среща в България, срещал се е с хора от АБВ, с хора от БСП и вероятно са готвили комплот за президентските избори. Дайте сега 22-ро видео, за да видим самото изявление на Решетников пред телевизия Царград, как се е срещал с Корнела, нещо, което тя дълго време отричаше.
Леонид Петрович, вот сложно будет генералу Радову. Вот приятный тоже мужчина. Смотришь на него, видно. Волевое лицо, военный, сильный человек. Наверное, хорошие волевые качества, хорошая подготовка. Но ведь трудно действительно усидеть на двух стульях, как Николай сказал. Сложно, но надо иметь в виду, что генерал и не мог выступить. Даже если он очень хочет заявить о выходе из НАТО, он это не мог сделать, потому что его выдвинуло прежде всего, хотя он сам не член социалистической партии, его прежде всего выдвинула соцпартия. И 40% голосов из 60 – это голоса социалистов. Соцпартия не выдвигает лозунг выхода Болгарии из НАТО. И он, как человек, выдвинутый социалистической партией, конечно, не мог на этих выборах выдвигать лозунг выхода из НАТО. Поэтому он его и повторял. Я надеюсь, что вопрос о НАТО, это будет вторым вопросом на предстоящих парламентских выборах, досрочных. И он так или иначе встанет. То, что он победил, это тоже свидетельство, как и победа Дадона, что в Болгарии тоже пришла пора, смена элит, полное разочарование в прозападном курсе вот той небольшой части болгарского народа, которая была у власти долгие годы, что здесь очень сильно сработал фактор Россия-Путин, и, конечно, очень сильно сработал уже на практике фактор Трампа. То же самое произошло и в Болгарии. Поэтому мне не так давно пришлось беседовать с лидером социалистической партии Болгарии. Как раз она мне тогда сказала, что мы будем выдвигать кандидатуру генерала Радева. И я ее спросил, но лозунги какие будут? Все-таки Болгария нейтральная самостоятельная страна. Она на меня ответила, еще рано. Может быть, с точки зрения политика, действительно... Мы тогда еще должны забывать, наверное, этот разговор у вас происходил до выборов в США. Ну да-да, это был разговор летом. Летом, в августе этого года. Такая осторожность тогда была понятна. Еще рано. Поэтому посмотрим дальше. Здесь же тоже парламентская республика. Главное действующее лицо всегда был Бойко Борисов. Вот, который, кстати, подал в отставку. Кстати, журналисты почему-то коверкают русские его фамилии. Он не Борисов, а Борисов. Так же, как Петров болгарин, так же и Копопов, и Непопов. У нас почему-то болгарские имена переворачивают. На они такие слог. Же, как наши. Поэтому и это наша близость здесь и тоже отражается. Так вот, Бойко Борисов, я считаю, в панике. Паника. Ведь проиграли больше 20%. Это огромный разрыв. Действительно провал. Это полный провал. Он в панике подает в отставку, вводит страну сейчас в парламентский, в политический кризис, и ведет к новым выборам. То есть эта победа в Болгарии тоже, в общем, такая значимая. Ну, грубо говоря, если подводить итог под событиями, которые прошли в эти выходные в двух братских православных странах, Молдавии и Болгарии, это победа. Но победа промежуточная, и еще множество предстоит боев. Это и парламентские выборы, и зачистка действующих элит от евроатлантического после фактора. Это сложно делать будет? Очень сложно. Все-таки они за эти годы, начиная с 91 года, когда мы ушли из этих стран, да, они очень сильно укрепились, создали свою так называемую элиту. Хотя я считаю, это пена болгарская. Култово интервю, което не разбирам, защо не се предава всеки ден по някаква телевизия българска или да се анализира, защото в него видяхме толкова важни неща, твърдения, тези, информация, които обясняват почти всяко нещо в поведението на Румен Радев. Нали видяхте, че той каза август месец среща, лятото с Корнелия, юли месец 2016 правят социологията, виждат какъв трябва да е профила. Видяхте ли водещия как описа, точно това, което описа, то го има описано в това изследване, което вече показах титулните страници от него. Видяхте ли кой вкара в устата на Румен Радев приказката за следващия път уволнение на всички до един? Помните, че го каза преди няколко седмици. Чухте какво каза и Решетников, че тук има установени евроатлантически прозападни елити, които трябва да бъдат зачистени. Това трябваше да се превърне в най-големия скандал на 2017 година, защото най-интересното е, че с своето поведение на слон в стъкларски магазин Корнелия Нинова наистина стигна до
скарване с този нейн благодетел, който всъщност постигна основната и първа победа срещу ГЕРБ. Тя го обвини, че той е уволнен за корупция, размениха си много остри реплики, после се оказа, че няма нищо такова. Но така или иначе резултата от този проект на Решетников го виждаме, пак подчертавам, изгледайте няколко пъти това видео и анализирайте, ако трябва, всяко изречение. Свършвам с Корнелия Нинова, но само ще ви покажа няколко снимки, които ми се струва, да, ето тук предстои, ето тая снимка, предстои сблъсък. Помнете ми думата, че тук ще има много сериозно късане на коси и на костюмчета за по няколко хиляди или там колкото са ги купили. И тия чантенца ми като ходи при майките на деца с увреждания, поне да смени тая чантичка, да не е толкова скапарска. Тя само прическата изтрува сигурно колкото една месечна помощ. Но не ги забелязват тия неща. Още една снимка, забележете, тя е култова снимка. Корнела на поклонение при неграмотника от Правец. Пред паметника в Правец на правешкия каскет диктатора Тодор Живков, как виж колко е малка пред него. Малка как го гледа със свещенодействие. Между другото, това е типичното нейно коварство. Тя просто иска по този начин, снимайки се с внучката и внука на Тодор Живков, ето на същото мероприятие и с Гунински, кмета на Правец, да привлече, да примами, тук е доста по-слабичка, не е като превтасало тесто, както изглежда днес. Ето Евгения Живкова и Тодор Славков. Между другото, за тия, които се каят за онова време, искам да покажа един документ, който не съм показал до момента. Това е решение на секретарята на ЦК на БКП от 82-а година, което е много интересно. На децата на Людмила Живкова, Евгения Любомирова Стойчева и Тодор Иванов Славков, в съответствие с установената практика за семейства на починали членове на Политбюро на ЦК на БКП, да се отпуснат безвъзмезно от УБО по 30 бондака на калпак. Значи по 30 000 лева, 82-а година, дават на Евгения Живкова Стойчева случая и на Тодор Славков. 30 000 лева хора по това време, това бяха 3-4-стайни апартамента. Що? Щото починала болшевишката принцеса, моля ви се. Ето на тези хора и на всеки, който минимално забележа някъде в контакти, срещи или разговори и почне да ми говори за Живков и за тия, слагам един дебел, мазен, неизтриваем игнор. Няма по-голямо самоунижение от това да робувате на тези типове, които по това време са получили по 30 000 бона, докато вие се скъсвахте гърбовете от работа за 110, 120, 130 лева. Продължаваме с следващия говорител, много креслив и той с необуздани нерви, като Славчо Велков в предишното предаване. Представяме ви в целия блясък лицето Ташко Ерменков. Ето 11-1-11-4. Снимки на Ташко Ерменков с други болшевики и тъй наречения безсмъртен полк с Нинова. Ето тук е с Че Геваристи. Ма извиняйте сега, Че Гевара е масов килър, престъпник. Съвсем логично е, че са го елиминирали на времето. В центъра на България се развяват съветски флагове, развяват се сърпове, чукове и някакви персони носят незнайно какви портрети на разни шумкари, както в случая с Ташко. Погледнете. Сталин, безсмъртния полк, глупости, Георги Димитров, тарабата и всякаква такава измет, която всяка нормална страна, тези, ако имаме жандармерия, ще ги подбара и ще им скъса гиона заради пропагандирането на тези човеконенавистнически теории. Затова ви наричат блато, затова ви наричат дебили. Съжалявам, повтарям онова, което същите хора, които до момента вървят вече няколко предавания, си позволяват по отношение на вас. Ташко Ерменков разузнавах в Западен Берлин, но не като Джеймс Бонд. Сега набързо ще покажем какво всъщност стои зад тази персона. Говорим като кариера и като бекграунд. Не, това интервюто,
което е дал пред някакъв, пред ретро в случая. Така, край на трета част, очаквайте след това последната част, която ще развием кой е Ташко Ерменков и кои са другите, така набързо говорители. Безспорно няма да спрем само до тук, ще има и други предавания по темата.